Здравей, YouTube! Ние сме Evil Crew и сега снимаме първи епизод на World of Warcraft с ботчетата, тия двамата ботчета тук. И това е. Дай, взимайте квеста. Дай, кажете здравейте! Баци! Ай, ще трябва бием вълци. А вие не можете ли да говорите? Аз играя с Warrior. Аз пробвам Мейджа. Пише се Asking BG. Аз Мейдж БГ. Вие сте най-големите смешници в БГ. То готов този квест. Така, на какво ще развиваме героите? Аз мога мисля на Фюри или Аз мога да на го Арамс. уча. Аз съм Shadow, за вас не знам. Аз съм на Фост. Не знам, ще питам Warrior кое е по-добро, Фюри или Арамс. Ще го направя два таланта, ще направи Protection също. Два таланта и Protection и нещо. Мейджа ми 70 и е на... Да, бим моки. Аз имам по един 70. Е четвърти левел, хорда. Имаш някакъв бач тук, пич. Дай ни по 100 голд. На мен 50. На мен 50. На мен 100, давай яд. Поклети са, изящи са. И тия пичови, и глед, той ми поставя 3 чантички на едно. Да, бе. Но. Но. Много лесно са го направи тези чантички. Преди толкова трудно се събира. Ето там има една олка. Малко ми набозва. Баш. Остарава. Нищо пичо. О, някакъв ме бъвна. Някакъв ни бъвна. Майко! Щеш какво става с няма и отпадани? От 100 кръв станах на 8387. Че ние нямаме и отпадани. Пак ще се... Това е животно, И аз искам да съм такъв прииск, честно. Продължава да набъфва. И ми вкарва много яки хела. Къде има локи? Елате насам някъде, не знам. Аз не виждам. Че я го питам за волк. Там има един. Къде бе? А не, това е Асасин. Ето тук се роди един. Чакай ми. Елате Теодоре, чакай, не го нападай, не! Идиот, сега ако не го зачело на Теодор, ще го трепа. Теодоре, зачели ли ти го? Кое? О, където бихме. Еми да, 7-8. О, той ми даде още 50 голд и аз вече имам 100 голд. Ще се осраме. Еми, той проси в момента. Аз това ме бачвам с как едно голд, той ми даде 100. Айде, толкова сте готов. Айде. После искам да пробвам с Мейджа в БГ и с Evil Crew в БГ. Дуелчи. Добре, значи, още... ние ще има самотин цяла година, няма смисъл. Още Така, 10, аз да кажа, 10 че и с Warrior ще играя горе-долу за първи път, да кажем, ще го дигам до 85 левел. Не съм играл с Warrior много. Трябва да влем някъде тук вътре. Мисля, че и Evil Crew BG не е играл с Priest. Аз съм нагоре за вас. Не знам. Така, окей. Само си науча магийките. Сега ако ми кажеш, че това моя бачо не е тук и... Не е тук! Не знам. Ти си мизерия, бе! Аз си научих магиите, за вас не знам. Само ония квест, дето такова. Ай сектир. Ония квест, дето ви го дава на това да го изпълните. Сещате ли са? Да. На дъмитата там, на чучулата, ми дейте го изпълнява. А що аз го изпълних вече? О, мага! Не е смисъл. Направих каквото трябваше, има сега да го изпълнявам ли? Не, още първо да видя аз. Моля да си взема, да си изпълня моя, защото не знам какво трябва да правя. Защото ме дразни много здраво. Запази с мен, трябва да си пробвам флаш хела, точно какво трябва да направя. Трябва да се попи. Чакай бе! Трябва да има някакви башки такива по земята, сигурно трябва да ги хелна. Ма не дейте го изпълнява всеки случай все още. Вече имам щит. И това е мощно камо. Така. Сега. Още хил. Някакъв
какви дикуци трябва да пълна. Може би да трябва да хелваш, тук има един дървар, където държи дървата и двам. Може би. Не, някакви такива показваш си много като привързна един такъв. Някакъв такъв скръв. Нещо такова. Не, това... Дай един дуел, Чакай! Това е най-отвратително. Спри се биш. Спри, бе! А то дуел ще вече ние както бием почти ги си. Айде, какво трябва да направя, бе? За какво толкова калим толкова квест? Ако такова го откажи, го вземи пак. И аз играх с един герой и не помня какъв квест беше. И имаше такъв квест и го отказах и го взех пак. И да, с Паладин показваше ми, че трябваше да си спусна бъфа. Пусках го в личност. Да, то трябва да си пусна джуджумента после като го взех, така ми изписа. Сложна работа. Ще ми пробни магията 2 часа. Аз да игра като ви. Пробна! Ай, това аз го отрепа. Стига се бие! Трепал си, как ще оттрепиш дъми? О, 92, яко. На дъми. Това би... Пробна ми. Аз ги дай пусна го. Трябва да са някакъв бачи, да има някакви такива тука обаче. Има такива тука, ама... Трябва ги хелна, ма не ще ги хелна. Бах ти тъпия квест, човек, това ме дразни. Ти базикаш с мен, бе. Трябва да правя, бе. Ми кажа такива, бе, мръшляк. Кои са такива хора, бе? Де? Ми става. Ой, някъде все пак трябва да го има. Виж, те са насякъде такива в замъка, бе. Как такива полегнали половина. Къде отиеш? Кликнали с такива в замъка, хилвам ги и нищо не става. О, то дойша вече ние сме писалката кръв сме. Както бием по 10, по 20. Дай, като гледам, даже не може да ме удариш. Ето на Меджия каста му невероятен гад. Аз казах ти да ни връщаш квеста, бе, Николай. И то тъп човек. Ама идеите дошла вече, аз ти казвам. Ми хубаво, аре, тръгай да бягаш на там да спре. Дай да помни докато пецата се оправи, да е. Ми вече пробвахме, не виждаш ли ти сляп ли си, момче? Това ти бота. Аре, мащай се, не виждаш ли, че дойдеше вече толкова кръв, ние си бием почти раз демидж. Това тръгнало ми се прави тук. Добре, как му е такива работи? Що мрава квеста, човек? Бати... Вари, отказвай си квеста ти отдоре. После... Отиваме да убием някой гад и ще отидем тук Фелуин Форест да вземем от уния квести, там ще изпълняваме. Аре, бягай, още си ми в червено. Кое спиш и се откажи дуела? Ай, той тръгна. Натиснеш върху квеста и абаунт. О, мага. Как може толкова проз, бе? Идвате ли насам или не идвате? Качи ли питам за това? Качи ли не го знам, бати? Играй, тази ти не идвай, само тюло. Защото ти изпълни квеста, идиот такъв.
Че що? Кафе? Защото ти казвам да Ако не го имаш някакъв изпълниш. квест, сега го откажи. Веднага. Нямам никакъв квест. Добре. Айде, Чакай, сега идвам. Аре, дай ми брадвата. Ай, влач се живо, е. Аре. Чакай, ме, ти виж къде си отиш. Кой казах ти да не идваш насам? Сей си там. Проси голото, ако искаш, защото ние бачо седе са там. Че що? Вие трябва да вземете квест един и честно. Си падаш доста прост, човек. Аре, яла ти удобе тук. Ти са ни зелени. О, яка магия. Тук ми показва, че имам квести. Не, това е от ония, кой за тази гасиш тук пожара. Аз не съм. Ай, пале. Ай, мой да отиваме. Да, гадна И как ще ни пиранья. яде следващите? Абе, спокойно е. На оригинален сървър, тук 9 лева, тия квести тук не може да е нищо смъртно. Не знам. Така че средата си има квести. Лич Кинг малко ми харесва повече. И сега лично мнение. Като си го изтегнеш по-нататък. Ари, гайдански идвай. Не знам на вас кой ви харесва повече. Лично мнение. Малко повече ми харесва Лич Кинг. Сега, че нещо ми налагва. И 2 минути спираме епизода. Това обаче вземете квеста. Оха! Аз си взимам нога. Шоу. О, виж къде трябва хончак. Ми трябва ще ходиш. То там са ни следващите квести. Ето Хънтър тук много як. Учи ги с нея друг ден, може би. Обаче от това снимаме Майнкрафт, ти удобе. Ще снимаме Майнкрафт. Обаче, Утре ще направим епизоди на Майнкрафт и на WoW. с този бъф. Или ако това ще играем WoW, докато ни умръзне и стане 85 и после почваме Майнкрафт. После Call of Duty. Викаш ги изгледам всички. В Лути ама трябва да си го инсталирам. Няма да играем Modern Warfare 3. Майко, кой сега звъни пак, сега ако дой някой да се оплаква, ще избие всичко така. Добре, без коментари, ако обичаш. Ей, къв този як шаман бе, с чопърче. Не знам. Да ти Глед, Обаче аз Ело, от тук значи си ти използвам виждам. 10-20 голта, аз ти казвам. Като гледаш всички са АФК. баща ти да. Гледай го, как е седнал така? Как това дори си Илати, Илати тук е. Илати вътре. Ти знаеш ли как седи, бе? Да, Тодоре като пише да седне. Аре, идвайте тук. Аз изпълним квеста вътре. Ето обаче. Аз запусна. Добре. И... Това е YouTube. Се видим следващия път. Това беше първи епизод от World of Warcraft. И това е. Ама не, Чао!